Малко след 7, ето и важното до този час. Започваме с новина от последните минути. Пожар избухнал рано тази сутрин в цех на захарния комбинат в Пловдив. От мястото включваме сега Златка Далчева. Здравей! Добро утро, колеги. Производствената база на захарния комбинат се намира на булевард България. Сигнала за пламъците е подаден в пожарната малко преди 6 часа и 10 минути тази сутрин, но и самите ние бяхме сигнализирани от зрители, които живеят в района и казаха, че в района се усеща задушлива миризма. В момента на място са 5 екипа с противопожарни автомобили и 2 стълби. За съжаление, нашия екип не беше допуснат в близост до захарния комбинат, но според охраната тук човека обясни, че вечерта няма нощни смени, захарния комбинат не работи нощем. За сега остават неясни причините за този пожар, дали е инцидент или е някакъв друг случай. В момента дори ние сме свидетели, работници обаче идват към захарния комбинат и са изненадани от това, което се случва, изненадани са от това, че виждат и нашия екип и самите те ни разпитват какво се е случило. Подробности за пожара очаквайте в следващите ни емисии. Да, ще продължим, разбира се, да следим тази тема и при нужда ще те включим и в предаването. Благодаря ти, Златка. А иначе цяла нощ продължи борбата с големия пожар, който бушува между няколко села на границата на областите Стара Загора и Хасково. Успяха ли огнеборците да ограничат разпространението му? Сега ще ни каже Десислава Петкова. Здравей, Деси. Каква площ обхвана стихията и има ли опасност за населените места в района? Добро утро. Площта е хиляди декари с смесена гора, треви и храсти. Няма никаква опасност за населението, но огнеборците определят обстановката тук като измамно спокойна, защото във вчерашния ден сутринта пожарът е бил локализиран, но заради силния вятър отново се е разраснал. Горят няколко огнища тук, затова има съмнение, че може би пожарът е умишлен. Над 20 екипа гасят от двете страни, и от Хасковска, и от Старозагорска област. Доброволци и горски служители, както и военнослужащи, също участват в гасенето. Днес, доколкото разбрахме, има готовност отново да се включи и хеликоптер, както вчера. Снощи за малко бе спряно електричеството превантивно в село Полски градец и към момента десетки тежки машини на мини Марица Исток прокарват просеки, за да ограничат разпространението на огъня, а ние оставаме тук, за да следим ситуацията. Деси, след минути ще те включим отново в предаването с още акценти и информация. Надяваме се до тогава и новините да са още по-добри. И към основната тема, която следим и днес, първият учебен ден. Около 59 000 първокласници ще прекрачат прага на училище за първи път тази година. Близо 2360 училища в цялата страна ще приемат над 717 000 ученици. Данните са на Министерството на образованието. 2020-2021 година ще бъде първата учебна година, която ще се отличи с особени мерки и необичайно откриване. Между 200 и 300 деца, по думите на просветния министър Красимир Вълчев, ще останат на обучение в домовете си заради желание, заявено от родителите им. Епидемичната обстановка заради коронавируса наложи тържествено 15 септември у нас да посрещнат само учениците от 1, 5 и 8 клас. Учебните занятия, организацията в учебните заведения ще бъдат различни тази година. Пълна дезинфекция на помещенията, знаете, по няколко пъти на ден, различни входове и междучастия за класовете. Задължителното носене на маски в коридорите и изключения за часовете. Това са само част от новите реалности, с които ще трябва да свикнат ученици, преподаватели и родители. 143 са положителните проби за COVID-19 за последните 24 часа при направени 3163 PCR теста. Според данните на единния информационен портал, от началото на епидемията заразените у нас са 18 061 души.
В болница са настанени 730 пациенти, 49 от тях в тежко състояние. Излекуваните са с 163 повече за денонощието. 9 души изгубиха битката за болестта за последните 24 часа. Това е обобщението на данните до момента. След малко продължаваме темата и в предаването. Всичко за COVID-19, разбира се, в контекста на първият учебен ден. Сега обаче, какво ще бъде времето днес, също следим с особен трепет за ученици и родители, нали, Павлет? Разбира се, особено в първият учебен ден това е много важно. Днес слънчево време, слънчев старт на новата учебна година. Температурите обаче сега сутринта, разбира се, вече са по-ниски и все пак есента наближава. А дали ще дойде и дъжда? Прогнозата, вижте сега. Здравейте! Температурите в утрото на 15 септември са между 14 и 19 градуса. През деня отново ни очаква топло и предимно слънчево време с максимални температури между 27 и 32 градуса. Ще дука до умерен вятър от изток-северо-изток. По-ветровито остава по морския бряг времето, но вторникът и там ще е слънчев. Температурите по Черноморието ще са от 26 до 28 градуса. Температурата на морската вода е около 25-26 градуса, а вълнението на морето ще бъде 3-4 бала. На планините днес също слънчево време с временни увеличения на облачността ще духа умерен източен вятър. Температурите след обед в курортите ще са от 19 до 26 градуса. На Балканите временни увеличения на облачността ще има над западните и южните райони от полуострова. Температурите ще се задържат по-високи от обичайните за средата на септември и в повечето места ще доближават 30 градуса. По-топло време и в голяма част от континента като цяло, а най-студена ще бъде въздушната маса над северната половина от Скандинавския полуостров. В скандинавските страни ще има и валежи, на места ще са значителни. Над Пиренеите днес дъждовете ще спрат, а облачността ще се разкъса. Над по-голямата част от Западна Европа също ще бъде предимно слънчево. Слънчево и топло ще се задържи и в средноевропейските страни. У нас след слънчевото време утре през деня, към вечертаната Западна България ще се заоблачи. В четвъртък облачността ще е по-плътна над планините в Югозападна България, където на отделни места е възможно и да превали. В петък през страната ще премине студен атмосферен фронт и на места, главно в Западна и Централна България, ще има валежи. В събота над западните райони слънцето обаче отново ще се покаже, но на изток през по-голямата част от деня ще остане облачно. Валежи обаче почти няма да има. И ето по-съществената промяна, която е при дневните температури, които в повечето места ще се понижат с от 5 до 8 градуса в сравнение с предишните дни. При сутрешните също се очаква понижение. Такава е прогнозата за времето. Останете с предаването.